А, значи имам някакви техни песни, в зависимост от това за текст става дума или за мелодия и ритъм. От към текст може би Never Give In и може би Savior. Всъщност не може би, направо се го казвам. От към ритъм Indient и The Legacy. Да. И сега ще кажа и фактите, като се пусна музика също. Значи, факт номер 1. Андрю Денис Бирсак е на 23 години и е роден на 26 декември. Познат като Анди Сикс. Това е втория факт. Третия е, когато е бил в гимназията, е бил сериозно тормозен физически и психически заради начина си на обличане и заради музиката, която слуша и със време започва да създава. Още на 7 или на 8 годинки, май на 8 беше, се боядиса в черно, защото е роден рус. Има най-силните учени на тази планета. Има множество пирсинги. Има, мисля, че 6 на лицето. В четвърти факт е, че той в ранна възраст се влюбва. Според пъти там се появява любовта му към поезията и писането на песни. И в 14 създава групата Бирсак. Тя съществува 2 години с 3 члена. И 2 години по-късно към групата се присъединяват още 2 члена. И така се появява Блейзър Брайс. Той свири на пиано, на бас, на синтезатор. Може да пее освен, нали, соло и лед вокал. Основен факт е, че той е от строго католическо семейство и никога през живота си не е пропускал молитва. Деветия факт е, че е учил в най-строгото училище, което е католическо и е мъжко, нали? И това училище са си позволявали много трудно родителите му, защото не са били от най-заможните. И десетия факт е, че той пуши цигари, да, пуши, но е на 105% на 100 против наркотиците и се зарекал, че ако разбере, че някой от групата му пуши трева или използва някакви други наркотични средства, ще го изгони. Така че това е. Това е факта. Относно... Не знам какво ще говоря. Да, но мога да ти кажа, че нямаше нужда да ти казвам всички тези факти сега, като си замислям, защото не е нужно да имаш едва ли не факти. Нужно е просто, нали, да ти идо, просто да е нужно музиката да ти харесва и да, нали, да ти допада човека. Не е толкова до да си кога е роден, и къде, и какво е учил, и кога е започнал да свири и да пее. Важно е самата музика да ти хареса, така че това е от мен. Това е моето.